Сашко е намерен от полицията в района до Червена могила. В момента го свалят с линейки носилки, жив и здрав е. Сигурно ли е? Откъде е тази информация? Сигурно е, хора, повярвайте ми, сигурно е, не ви подвеждам. Отивам натам. Хората те попитаха откъде идва тази информация, кой е източникът? Преди 20 минути го минах този маршрут, огледах се, дано да е така. Отивам натам, ще ви дам информация. Болярин, тръгвам натам. Близо съм до вас, но тръгвам натам. Дай Боже, дай Боже. Българският дух си каже накрая тежката дума. Дано, дано. Не знам за вас, обаче за мен това ще е най-щастливия ден. Човек, настръхнах направо. Дано истина. Много скоро ще се разбере, ако е вярно. Дай Боже да е така. Всички сме доста щастливи, доста хора хвърлихме труд. Дано има щастлива развръзка, заслужава го това дете. Ура! Хора, повярвайте ми, информацията от полицията. Мъжа ми е полицай, просто едва му говоря. Дано, дано, дано! Аз бех преди малко там. Хора, запазете малко самообладание и спокойствие. Ако е вярно, всичко ще бъде наред. Дори да не е вярно, пак всичко ще бъде наред. Все по-близко сме и по-близко. Полицаи са го намерили. Айде, дано! То с цялата трепера направо ще припадна. Yes, дано. Лично съм го попитала дали мога да ви кажа, той ми разреши. В такъв случай, слава на Бога и дълбок поклон за всички, които бяхме на терена и правихме всичко възможно, за да се случи това, което се случи. Сега ще му се обади, ако може да говори, има повече информация, защото той не е на терен, ще ви кажа. Хора, след 5 минути съм на Червена могила, влизам в Радомир. Слава на Бога, дано да е така. Чакайте, баба, да стигне там. Много моля да повторите пак какво е станало, че тук, що се включвам, има резултат ли? Резултатът е благодарение на този народ, дето за секунда не загуби вяра, благодарение на тия момчета, дето с кубинките трамбоваха целото бърдо, целото всичко, най-накрая има надежда за това, че единни може да променяме съдбите на толкова много хора. Супер! Дано, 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 дано! Има ли друг познат полицай да се обади за потвърждение? Аз имам познат и току-що и той потвърди, че детето е живо и здраво. Имам познат, опитвам се да се свържа и аз. Пътувам на... И аз започвам да звъня и веднага, щом имам информация, ще ви кажа. Бабос, в Перник съм обикалям, ако ти трябва помощ за там, кажи да тръгвам. Има един джип, който кара плътно пред мене, зад мене, до мене, не знам какво се случва. Ама който иде си гледа работата, мен не ме е страх, детето е намерено май. Съединението прави силата, съединението прави силата, дано, дано. Мезика е страх, мен не ме. Моля за малко тишина, моля. Приятел полицай ми потвърди, че са го намерили живо и здраво на Червена могила. Негови колеги са му се обадили. Наистина е. Хора, освободете канала, за да чуем какво става, някой който има информация. Отиваме натам с доброволец София, на мене също ми потвърди приятел от полицията. Намерено е живо и здраво, линейка пътува натам да го прегледа. Мирела, къде сте? Идвам и аз. Къде сте? Вие тръгвам аз от Кауфланд. На Червена могила са. Пътуваме по външната магистрала. Успех на всички! В момента го свалят от голо бърдо и го чака линейка при Червена могила. Жив и здрав е, хора, намерене! Еми, казах го, че ще го намериме детето. Някой знае ли къде е изхвърлен, ако информацията после ме интересува, защото имам много важна оперативна информация? Еми, хора, детето е пуснато, наградата е обявена. Спирайте при бензин... В момента съм при полицаите, спирайте някъде около бензиностанцията. Детето е в недостъпен район, да направим задръствания. Детето е живо и здраво намерено. Всичко е окей, просто не правете задръстване и не пречете на полицаите. Не излизам от Перник, има бензиностанция, полицая, аз съм спрял пред тях. Браво, бе! Браво на нас! Ако има хора на терен в този район, моля само да не пречат, защото е трудно достъпно мястото и се опитват да го свалят. Не мога да опиша колко много се радвам, че детенцето е намерено. Направо, хора, както каза един човек преди малко, съединението прави силата. Ако ви трябва човек, който може да се движи по екстремни терени, това работя, да дайте координати, кажете къде и отиваме.
Бъдете живи и здрави, Господи, велики, ви сте велики. Хора, извинявайте, къде е намерен Сашко? Сега се включвам. Право на нас, на всички. Послан съм локация на радио Сезистов вчера от 3 часа след обяд, но я одобрете. В района на Червена могила. Е, точно там е локацията. Моля, одобрете я. Браво на всички. Одобрена. Е, затова този народ е силен, когато сме заедно, затова винаги трябва да бъдем заедно и да изримаме всичко по пътя. Призовам всички, които обикалят и не са разбрали, Сашко е намерен. Може да съберете на калфант, да го отпразнуваме по някакъв начин. Браво на всички хора, браво! Вие сте прекрасни, аз не знам. Аз бях събота и неделя и се отказах. Вие сте, всичките сте прекрасни. Кой и кога е намерен Сашко? Повтарям до всички екипи, отбой, сборен пункт, Kaufland център. Отбой, детето е намерено живо и здраво. Всички на Kaufland център. Къде е намерено детето? В Радомир. А и детето е герой, ако е било през цялото време навънка. Просто... Браво на всички, които го търсеха. Важно е, че детето се намери живо и здраво. Браво на всички, които го търсиха детето и радвам се, че се намери живо и здраво. Не сме спали 7 дни в продължение на търсене на Сашко. Това е най-добрата новина. Това е... Нямам думи да го опиша. Браво от мен, бандата, на всички момчета, момичета, живи и здрави да сте. Другия път дено ни се налага по-малко да се карате и да бъдете по-задружни. Съжалявам, изключах за малко. Как се намери детенцето? Къде е? Аз лично като модератор и един от организаторите благодаря на всички хора и на Дивана Джит и на тези, които искаха помогнат със средства и с каквото било. Благодаря на всички. Тая вечер няма да се спим, защото ще спим щастливи. Няма да спим щастливи. Браво на всички, които намериха Сашко, и всички, които се включиха в Сашко, всички да сте живи и здрави и да много повече да не се налага да го търсим. Браво, че намерихме Сашко! И аз ви благодаря, достойни сте. И сладори запазвате групата, нали знаете? Една победа следват много победи. Сашко е намерен от хора от клуб по Делта Планеризъм. Доброволци! Да ви попитам сега, ще има ли някакъв сборен пункт за това нещо, да се отпразнува по някакъв начин или как? Браво на всички, които търсеха, да сме живи и здрави, абсолютно всички. Важно е, че детето се намери. Браво на всички. Браво, колеги. А тия, където плюеха радио Сезиста, да му видят последната локация вчера от 3 часа и лично да му се извинят. Хора, велики сте. От ден първи ви слушам от Русе. Браво, сърца ти, хора. Извинете да попитам, верно ли намерихте Александър или е някаква лъжа? Гледам нова телевизия, съобщила. Ви кажи честно, че с това трябва някой да се подиграе да лъжи. Намери се, бе, слава Богу, бе. Намери се, бе. Доброволците, който е там на терен, да каже, видял ли е лично Сашко, в какво състояние? Момчета, момичета, бъдете живи и здрави. Браво, че Сашко се намери. Разминах се с линейка в центъра на Перник, която беше водена и ескортирана от патрук. Нова нюс пусна официална информация в страницата във Фейсбук. Браво на всички, браво! Нова нюс от тук я черпат сигурно. Абсолютно, информират се медиите от нас. Вчера ходих по неговите локации, накрая ме дръпна с 2 км за 20 минути и реших, че е животно и затова последната локация се отказах. А той явно намерен някъде близо до там. Вижте, постан съм в групата. Вижда се район Червени могили над Радомир. Шампиони, шампиони! Хора, гордея се с вас, бъдете живи и здрави, дано винаги сме така взаимни и просто не знам какво да кажа. Гордея се с вас, браво!